Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикета Илин. В днешния епизод съм поканила тук Деси Лозова. Тя е собственик на арт студио Деколаж. При нея хората ходят да рисуват, да се разтоварват и да релаксират. Да. Деси ще бъде водеща на един от нашите ексклузивни модули, в който дамите между 14 и 21 години ще могат да рисуват върху текстил. Деси, разкажи ни сега с какво рисуването върху текстил е така уникално за младите хора. Здравей, Алекс! Първо, интересно, защото е много различно, нещо, което не са опитвали до сега. И всъщност, колкото става все по-актуално рисуването по принцип върху платно или върху всякакъв вид материал, върху текстил все още не е толкова актуално, може би затова предизвиква интерес. Хубавото е, че ние имаме възможност да дадем изява върху различни продукти текстилни, като се започна от тениска, кълъпка за възглавница. Дори? Да. Какво още? Например, несесер, текстилен, чанта. Да, т.е. могат раници, да донесат нещо дори? Не, те дори не носят, а по-скоро ние осигуряваме разнообразие от продукти, защото вече имаме и редовни клиенти, които идват заради това. Заради тях се постарахме да набавим и други материали за рисуване. Но ти спомена, че могат и да донесат. Да, от време на време правим арт-класове, които са ориентирани по-скоро към против консуматорското ни общество. Свързани с по-скоро с рециклирането и това да дадем нов живот на старите си дрехи. Тоест ти можеш да си донесеш стари дънки. Супер интересно! Или някаква текстилна чанта, или стар пуловер. Хайде, памучен пуловер, да, между другото. И полезно. Да, условието е материалът, т.е. продукта, който ще се рисува, да бъде от памук. Тъй като боите, с които рисуваме, са предназначени за памук. Така издържливостта на цветовете ще бъде най-голяма. Всъщност това е интересното, че наистина можеш да обновиш и гардероба си по този начин. Да, и освен, че развиват въображението си, остава един страхотен спомен. Абсолютно. За децата, тъй като ти споменава на дами на възраст от 14 до 20 години, да, бих казала, че особено 14-15 годишните все още са деца, тинейджери. За тях е много важно те да изразяват своята креативност и въображение, тъй като знаеш, че по този начин всеки човек, дори не само децата, влага емоцията. Това, което го вълнува или всичко, което е натрупал в себе си като емоционален заряд, може да го възпроизведе върху произведението. Да, както при всеки творец излиза на повърхността. Да. За децата това е много важно. Това е и възпитателно, и колкото от по-рано те се занимават с такъв тип творчество и изява, толкова по-добре, както казах, не само за тяхното емоционално равновесие, а и формирането на погледа върху красивото, върху усета, особено за една млада дама, това е много важно. Изключително важно. Да, защото тук ние работим с цветове, с палитри от цветове, с смесване на цветове и форми. Те се учат децата в тези случаи, се учат наистина да бъдат креативни с помощта на цвета и формата и да изразяват себе си по този начин. Това не само развива въображението и формира, бих казала, и вкуса в последствие за една млада дама с обличането, например, съчетанието на подходящите цветове. Точно това е за нас цел. Да има добър вкус, добър усет и да се развива по максимално най-хубавия начин за нея. Да, не на последно място, когато самото усещане, че можеш да сложиш нещо върху себе си, да речем идваш рисуваш тениска, след което ти я слагаш, самото усещане да носиш нещо, което е излезнало под ръцете ти и ти си го сътворил, е много-много приятно. А още по-приятно е, когато получиш комплимент. Това дига и самочувствието и увереността. За младите хора това е много важно. Абсолютно съм съгласна. Въобще Деси е една вълшебница в сферата на изкуството. Много ти благодарим, Деси. И аз ти благодаря, че ме покани. И до нови срещи. До нови срещи.